Здравейте! Днес ще ви покажа как се рисува с отнемане. Техниката, която използвам, се нарича мокро-в-мокро. Както може да видите в видеото, за целта предварително мокря хартията с вода, след което нанасям боичката. Започвам с светли тонове към тъмни, докато не постигна желаният ефект. Преди да изсъхна боичката, започвам да отнемам от нея, като използвам салфетка или парче плат. Когато приключа с отнемането, започвам да работя върху обекта, в случая върху цветята. Пак започвам да ги оформям с светъл нюанс, като постепенно нанасям по-тъмен. В случая ще използвам бяла боичка, течен акварел на марката Ecoline, с която ще оформя венчелищата на цветята. След като приключа и с това, се оглеждам за някои финални штрихи и след като съм доволна от резултата, който съм постигнала в картината си, аз приключвам с нея и чакам да изсъхне. В края на видеото съм прикачила снимка на вече изсъхналата картина, така че ще може да я видите. Надявам се да ви хареса. Това е от мен. До скоро!